Всички ние сме различни. Всеки един от нас вижда света през своите очи по различен начин. И това ни прави специални. Свързано е, че всички сме хора. Всички заедно и по-отделно допринасяме както за нас самите, така и за целия свят, с всеки наш избор и постъпка. Животът не изисква от нас да бъдем най-добрите, а да даваме най-доброто от себе си. Много са световно известните личности, допринесли за благото на човечеството. Айнщайн е един от тях. Човекът, който е открил цял нов дял от физиката и е създал представата ни за Вселената, е страдал от дислексия. И вярваме, че ние можем да се развиваме и да се поддържаме същото състояние, като спортуваме, рисуваме, пеем, четем. И това не само ще повлияе на нашето психично здраве, но ще развива нашето физическо здраве. Но емпатията, приемането, разбирането и добротата са нещо, което не можем да подарим. Което можеш само да го развиш и то само на себе си. Здравето е важно за всеки един от нас, а умението да го ценим е въпрос на личен избор. Времето, в което живеем, забързано ежедневие. Социалната и икономическата ситуация в страната ни са големи предизвикателства пред психичното ни здраве, но ние можем да намерим и правим това, което би ни помогнало да се чувстваме по-добре. Вярата в себе си и в собствената уникалност е силата, която движи света напред. Всяко малко действие